Идва празничният сезон и въпреки че това е вълнуващо време от годината, когато споделяме благодарност с приятели и семейство, то е време на прекаляване. Затова искам да ви дам някои от моите съвети и трикове с нашите хранителни добавки Livgood, които ми помагат да премина през този период. Винаги казвам, преди да отидете на парти, уверете се, че сте консумирали нещо богато на протеин. Аз винаги ползвам нашия ванилов веган протеин или шоколадов суроватъчен протеин. След това трябва да подсигуря храносмилането си. Когато приемаме различни видове храни, искаме да сме сигурни, че имаме нашите храносмилателни ензими, пребиотици и пробиотици, за да функционираме нормално. Обичам да използвам Lean, нашата формула за управление на теглото, създадена да помага да се чувствате сити и да балансирате кръвната захар. А за детокс отново консумираме всякакви храни, вероятно неорганични, вероятно не месо от пасечно отглеждани животни, вероятно не дива риба. Затова искам да съм сигурна, че подкрепям детокс системите на тялото. Нищо не е по-добре от нашия хлорофил и зеолитен детокс, създаден да се свързва с токсините и да помага за тяхното изхвърляне. Също така използвам нашия шилажит и органичен морски мъх, нашите супер зелени също имат чудесни детокс свойства с глухарче, спирулина и хлорела. Искам да подкрепя реакцията на тялото към стреса с нашия ултрамагнезиев комплекс. И накрая трябва да се уверим, че подкрепяме митохондриите. Толкова е важно, особено по това време на годината. Затова използвам нашето метиленово синьо. Можете да разгледате тези добавки на livgood.com.